सुदूरचिता Valia, Sunt să scriu tot cu anumii astu, să venim pălit, nu cu sata. Как мина деня, така и нататък. Вчера пък гледах капките и много се радвам и пак благодаря за хората, които правят неща, защото наистина някой се гледа, някой се слуша, едно и също, едно и също. По принцип, опитвам се да се оправя лудата коса, но тя пък по никакъв начин не се оправя в момента. Защото ме е наваля да дойде тук, за да се скрия, за да може да ви говоря и да не ме вали дъжда. В момента излезе слънце пък. Това може да видите. Излезе слънце. Е, това се прави по природа. Така, радвам се, исках да говоря за капките хора. Видях изпълненията. Радвам се, благодаря на хората, които правят това, защото по този начин наистина ни забавляват. Дори в такива моменти, които наистина вече хората да по някакъв начин всичко не е трудно наистина, защото ни за мен и ще направим. Кой ми на работа, добре, че ходя на работа все пак. Така че благодаря на хората, които продължават да ми забавляват наистина. Ръката ми е забавлято. Продължават да ми забавляват, продължават да правят това, което правят. Спрете тези слушалки, глупави слушалки. Между другото, поръчах си други, но те пък не идват, защото знаете защо. Защото нищо не идва вече, всичко е затворено. И така, кой иска да кажа за капките? Наистина благодаря на хората, които правят това, защото се забавляваме дори от екрана. То не, че мога да отида, защото не съм в България, но пък се забавлявам дори от екрана даже. И много им благодаря за това и за хората, които продължават да правят такива предавания, формати, там как се казвам. Защото по този начин вече може да спрем малко да мислим за това, което се случва и да се забавляваме, да се посмеем малко. Наистина много странни. Много странна музика съм сложила, много странни изпълнители. Им се падат на всичките. И ще бъде много интересно и става се по-интересно и по-интересно. За мен фаворит, сега фаворит да кажа, май е много рано, защото доста ще се види по-нататък, разбира се, какво ще се случи. Тото аз си го харесвам, тото между другото предпоследния път, мисля, че правеше шаги, беше много добър наистина, много харесах. Той път май нещо не се справи с... То не да не се справи, ми не беше неговата... По никакъв начин не му тази песен на Beastie Boys, които пък са ми любимци, които ги слушах кога бях по-малка. Обаче това не го казва и къде. Така че, някакъв начин, не знам, май не беше в неговата категория, но пък той път се справи като... Не толкова като както го изпя. Не го изпя горе-долу, мога да кажа, че го изпя добре. Но пък се справи добре с задачата. В принцип, тяхната задача е не само да пеят добре, а да забавляват и да имат и такъв... Малко беше хумористично, малко беше така... Но няма значение, добре се справи. За мен до сега наистина се справя много добре Фики. Хора, не съм очаквала, че Фики може да пее толкова много различни стилове. И наистина, когато изпя Металика, просто вау, казах си, ама как може да пее всичко, хора. Това момче наистина, сега го опознах от формата. Почивка. Сега го познах от формата наистина, защото по принцип виждаме видеа и там тяхни си... Аз не слушам много... Сега не се чуй така гадно,
или пък някакви снимки, просто не ми харесва вече по-фолка, защото знаете, преди излизаха малко по-добри, добра музика, сега не знам, нещо се развалиха нещата, но пък и английския, ако се сещате за тази негова песен This is Love, която е This is Love, няма значение. Той, когато я изпя Десислав и тогава беше голям смях и всички се подиграха така нататък. Това момче, обаче английски му е толкова добър, хора. Не знам, хората, които работят с него, значи са супер. Личи си по начин, по който ги подготвят цялото време. Съжалявам, наистина, че постоянно си оправим тези слушалки, но тъпък много гадно се чуе, не знам защо. В момента не мога да се смяна нито слушалки, нито нищо да се вземаш, всичко е затворено. И не продължава да ме изумява, наистина често ви казвам, това е изпълнител, който може да изпее май всичко, както го гледам и аз. И много ми харесва, наистина, защото е изпълнител, който може да изпее всичко. Особено Металика, когато пееше песента Металика, хора, аз направо станах така и виждам, и само гледам и казвам, вау, как може да изпи даже Металика и колко може да се смени самият глас, самият тембър на всяко едно изпълнение. Не ми хареса последното изпълнение, всъщност не, хареса ми изпълнението на Дрейк, което направи той. Беше много добро в сравнение с други хора, които може би нямаше да може да го направи така. Ако Тото беше изпял изпълнението на Дрейк, мисля, че ще да се справи много по-добре. А Фихи беше изпял Best is Boys, ще да се справи много добре. Сега не знам как ще се справи с другите задачи, които им се дават, защото доста странни избори слага самото реалити, но то пък все пак е реалити, все пак е по някакъв начин се опитва да ни забавляват. Лошото е, че се падат жени да правят мъже, мъже да правят жени и само си представям колко е трудно наистина някой да направи мъжки глас, при положение, че е жена, или пък мъж да направи женски глас, при положение, че е мъж. Това сигурно се е много трудно, представям си колко много наистина се трудят тези хора, за да го направят това и то за една седмица. Така че не бъдем много строги и се справят добре с задачите. Наистина съм... даже Луна ми хареса, между другото. Единственото нещо в Луна, както винаги, е, че тя винаги си има някакъв синейния странен начин да не спира да говори тази жена и да разваля по принцип дори изпълнението си с начина, по който тя се отнася и винаги тя се опитва да се изпъква ли, не знам как да изпъква тя ли, тя да е тя някакъв начин по-различен, не знам си по-друго. Между другото тя се справи много добре и когато я видях наистина, когато беше облечена така малко разголено, мога да кажа, че има страхотно тяло, страхотна визия, пее много добре и единственото нещо, което я разваля според мен е това, тази жена, е това, че тя се опитва по някакъв начин да изпъкне все повече и все повече, като прави глупости, да кажем, говори някакви пълни измишлетени глупости и се прави на доста интересна, което не е нормално. Нормално е да бъдеш нормален човек и да оставиш другите да кажат дали си там президент и какво нататък. Тя май, не знам това, дали го взима на сериозно. Ако го взима ли си на сериозно, значи нещо и куца в това мисленето, за да не бъда малко по-груба и да ни кажа други думи. Всички се справят страхотно, забавляват ми, харесват ми. Фаворит наистина до сега обаче, не се знае какво ще стане по-нататък, е Йони си е Йони. Йони аз си го харесвам, той си е слабост, както на много хора и на мене. Харесвам начин, който Йони може би, дори когато разбира, че той самият не може, нещо се справи, смисъл такъв с това да смени толкова много гласа си и да направи нещо подобно. Пък го компенсират по някакъв начин с
с това, че той пък има един такъв талант да бъде много театрален, или как да го кажа, да бъде артистичен. Да, той е много артистичен и това компенсира това, че например, че той може би не може да изпее нещо там, което е изобщо извън неговия, извън съвсем не му прилича, например. И за съжаление му се падат такива задачи турнички, ама също така и на Фики, ще да кажа на Вики, на Фики се падат труднички задачи, обаче той пък се справя страхотно, той човек, така че за сега фаворитът ми е Вики, пак Вики, Фики, хора, фаворитът ми е Фики, сега почвам се замислям дали беше Фики. Фаворитът ми е той, Вики, разбира се, защото той наистина се справя добре и това момче е много така ни промени мнението. Не знам защо така си мислим, може би, че хората, които пеят поп-фолк музика, са такива малко по... не знам. Но пък той е... изглежда много, наистина, много добре образован и по някакъв начин... много наистина страхотен. Между другото, дори съм си мислила, защо ли пък да ни го правят на Евровизия това момче, защото той пък е много, много, много талантлив. И то е ясно, талантът е и от баща му, но мисля, че е още по-талантлив и от баща му дори, защото може да се справи с такива задачи, които са задачи, които и вау, казваш си и ти, ма кой може да изпее Металика, как може да се смени този начин гласа, тембърът на гласа всеки път. И наистина да ни изненада, и аз винаги ме изненада това момче, изненадва ми и начинът, по който се държи, той е толкова, как да го кажа, точно това, което според мен липса на Луна, кой има Фики, като е толкова, не казва той с мен аз колко съм добър и колко така нататък, оставя това на публиката. И винаги казвам, това е, когато каза за Металика, например, че това е уау, това е нещо, което не може, че е много малък да го направи това нещо като изпълнител. Аз мога да кажа, че защо не е малък като изпълнител, казвам, не е като години, както той се изрази, че е като малък като изпълнител, за да направи толкова много известни Металика и т.н. Така че Фики наистина фаворит, след това следват Йони. Йони се прави много добре. Той е много артистичен. Луна си ми е на последно място. Оттам нататък вече много се затруднявам с изпълнителите. Не знам, Дара излиза доста напред, а според мен пък тя пък не се справя толкова добре с задачите. Наистина, Дара, харесвам те, Дара, харесвам те, харесвам ти музиката, слушам я, ти си много сладка, много си красива, имаш страхотна музика, прави страхотна музика, но не знам по някакъв начин се едно се дали се притеснява, дали нещо такова, нещо не се получават нещата при нея. И мисля, че може би някои други хора са по-добри от нея да не излиза толкова напред. Но тя пък си имат нейни последователи, а между другото да кажем, че Скандал също имат последователи, така че хора заслужават да ги подкрепите, заслужават да подкрепите Йони, за да излезе по-напред, защото виждаме, че той справя добре, наистина се справя отлично. Така че заслужава да се подкрепи това момче също. И Фики, който си е ненадминат за мене, аз пък сега го преоткрих по някакъв начин, разбира се, знаехме кой е Фики и така нататък, не му слушах музиката, защото просто не ми харесва поп-фолк, сега какво да кажа, не ми харесва. Харесваше ме, когато беше бум и по някакъв начин, то нямаше и друга музика, нямаше кой знае какво да избираме да слушаме тогава. Но сега пък има доста много вече стилове, които нам влезаха и които може вече да избираме какво да слушаме. И според мен наистина Фики, ако промени и отиде малко към поп, ще бъде страхотен, ще бъде ненадминат. Ще бъде наистина ненадминат и ще ги сложи всичките изпълнители на поп музиката, не знам къде. Фики продължава напред, Йони продължава напред, защото ни дей се отпуска даже и ще
знаех, че армията те подкрепя, така че това са страхотни изпълнители. Благодаря наистина на хората, които правят това. Благодаря на хората, които пеят дори и сега, забавляват ни. Това е важно за нас в този момент. Наистина не знаят колко е важно. Дали разбират, дали не разбират колко важно е това за нас. Че по някакъв начин не се говори само и само за коронавирус и така нататък. Но пък има и предавания, които наистина могат да ни забавляват, се чувстваме добре и да забравим по малко, малко колкото може този проблем, който виждаме навсякъде. Благодаря ви, хора! Сега, аз не си изпих кафето, за да ви говоря, защото много ви обичам. Така че покажете ми малко любов, хора, как му правите, какво да нам правите, сега ще ви кажа. Значи, не мога да разбера, защо не може да се коментира в моят YouTube канал. Това те първо ще го разбера, когато се свържа с хората от YouTube. Но пък мисля, че не съм направила нещо, което е незаконно. Нито съм написала, че правя неща, които не могат да слушат, да гледат 18 и под 18 годишни. Така че нито съм казала някаква дума лоша, нито нищо. Не знам как са го разбрали, може би защото имам някакви, по някакъв начин, видеа, които са малко по-такива. Това са видеа, които са хумор, които също не казвам лоши неща, но не знам как са си го решили така и са ми изправили коментарите. Така че, хора, покажете малко любов, като ми дадете един по един лайк, да знам, че ви харесват тези неща. Аз си продължавам така ли иначе, харесват, не харесват, гледате, не гледате. Аз си продължавам за мое настроение, защото на мен пък ми харесва да правя това. Така че аз продължавам да го правя направи. Зубчета, дойдох пак тук на работа. Продължаваме с работата си. Ще се видим пак. А до тогава, чао-чао. Останете си, добички. И така нататък, добичка ми. Хайде ми.